Здравейте на всички! В това видео ще покажем как може да си видим екипът и какви възможности ни се отварят по този начин, каква информация може да получим за всеки един от нашите участници. Имаме две възможности. Натискайки този бутон може да видим целият екип и също така натискайки и този бутон от менюто. Просто няма значение, отваря се един и същи прозорец. Виждаме целият екип. На това място пише 0, защото ние за самите нас сме си на нулева позиция, ние сме си на изходната позиция. Когато натиснем на нашето име, също се показва пълната информация за нас. Виждаме директно хората под нас са с единица, съответно и този човек. Хората на второ ниво под нас, т.е. първо ниво на нашите хора са под тях. Виждаме трето ниво под нас, четвърто ниво под нас, пето, шесто ниво под нас и така нататък. И когато натиснем на един човек, ето по този начин, веднага виждаме всичко се отваря. Виждаме колко човека има този наш партньор под себе си общо. Виждаме колко директни партньора има и виждаме колко общо пакета има. А тук отделно виждаме абсолютно всеки пакет, как е изписан и колко броя има съответно нашия партньор. Така, това беше за абсолютно всеки партньор, независимо от коя дълбочина, може да видим същата информация. Ето виждаме колко пакета има, виждаме също виждаме от останалите пакети как са разпределени тези 4 пакета, от кой пакет по колко. И така, това беше всичко, което трябва да знаем за екипа, поне на този етап. Чао от мен!